Добро утро! Това е втора част на нашето видео за хотел Reef Oasis Beach Resort. В него ще ви покажем и разкажем за възможности за хранене по системата All Inclusive, които предлага този хотел. Това зад мен е ресторанта, главният на хотела. Сега ще ви покажем закуската, която предлага. Здравейте! Това е предверието на главният ресторант. Сега ще ви покажем закуската, която предлага този ресторант. Последвайте ни. Ресторантът е доста просторен. Тук предлагат различни сладки. Тук има различни плодове. Тук ги режат. Тук приготвят различни кафета. Тук има и йогурти, най-различни. Тук има различни добавки за йогурти. Тук са различните сирена и кашкавали. Тук приготвят понички и други сладки печени изделия от тесто. Тук има варени яйца, бъркани яйца, яйца с телешки сос. Както виждате, разнообразието е доста голямо. Да не пропуснем, тук има различни туршии. Пресни зеленчуци, нарязани на салата с различни сосове. Тук има различни наденички, печени на грил. Тук има френски тост, някакви зеленчукови котлета. Тук има помеси, печени, готиви чушки, фалафел. Тук има други печени сладки неща. Тук има кускус, зеленчуци на грил, домати с сирене, това не знае какво е, нещо местно. Тук приготвят омлети с различни приправи. Ресторантът е доста просторен, малко е тъмно и мрачно вътре, но се свиква. Тук може да си приготви човек препечен хляб. Тук има различни колбаси, масло, сладка,
Тук има мед. Зеленчуци. Хубавото на този ресторант е, че може да се храниш и навън, на чист въздух. Много е приятно. Има вентилатори, които предават лек ветрец. И няма птици, които да ти пречат да се храниш. Добър апетит! Добър вечер! Здравейте! Ние с Петито отиваме на вечеря и ще ви покажем асортимента в основният ресторант. Последвайте ни!
Това е ресторанта на плажа. В него ще вечеряме днес и сега ще ви покажа какво предлагат за ядене тук. Има вентилатори, които създават много приятно течение. Много хубави маси с морски изглед. Тук е бара. Тук приготвят паста. Италианска паста. На опашка. Странно ми е, че италианците дори на почивка в Египет пак се ядат на опашки за паста. Различни вида паста има. Тук могат да се купят хлебчета. Тук има телешко. Тук има задушени зеленчуци. Тук има бял орис. Тук има зеленчуци, има салата, сирена, сортове, различни, още зеленчуци, турши, зехтин и оцет, различни салати. Сладки неща различни. Различни плодове, глава, грозде, пъпеш, корми, банани, ябълки, нар, сливи. Печени пюрета на грил. Пица. Италианците се убиват да ядат пица. Тук е панирана риба, паниран карфиол. Така. مين اللي جالنا؟ ما حدش شايف.
Това беше снек бара на плажа. Предлага бургери и пица. И безалкохолни напитки. Добър вечер. Добър вечер. Като обобщение за ресторантите на хотел Reef Oasis Beach Resort и част втора на нашето видео тук, можем да кажем, че храната навсякъде беше много вкусна, беше много разнообразно, обслужването беше на ниво, беше чисто навсякъде. Току-що бяхме в индийски ала карт ресторант, също беше добре, но не беше просто по наш вкус храната. Ако и вие също сте били в този хотел, моля оставете в коментарите вашите впечатления от изхранването в този хотел. Благодаря ви. Зад мен се намира рецепцията на Reef Oasis Beach. Ще влезем да ви я покажа. Hello. Не е много просторна и голяма, но поне климатика работи. Има интернет навсякъде в целият хотел. Само на плажа няма интернет. Няма никой вътре. Въпреки че е достатъчно хладно. Всички се възползват от хубавия ден и са на плажа или по басейните. Излизаме навън. Hello. Тук има бар. Тук има италиански ресторант, който работи само вечер. La Gioconda се казва. Ние сме в това здание срещу мен, което се вижда в момента, на втория етаж. Има кадри в клипа от стаята ни.